Една тиха революция, започнала в звездите и дълбоко вкоренена в самата Земя. Животът на Земята милиарди години е бил в синхрон с резонансът на Шуман – 7,83 Херца, буквалното сърцебиене на Земята. Тази естествена пулсираща честота, заедно с заземяващите електрони от повърхността на Земята, е била жизнено важна за живота. Както се нуждаем от слънце, чист въздух и чиста вода, за да оцелеем и процъфтяваме. Нашите клетки са еволюирали, нуждаейки се от тези естествени електромагнитни сигнали, за да комуникират, да се възстановяват и да останат в баланс. Но модерният живот промени всичко. Бетон, гумени подметки и непрекъснати изкуствени електромагнитни полета от екрани и Wi-Fi. Откъснахме се от естественото заземяване на Земята и шумановия резонанс. Резултатът? Много от нас се чувстват изтощени, неспокойни и извън синхрон, въпреки че телата ни са създадени да работят с тези честоти. НАСА откри това преди години. Когато астронавтите напуснаха магнитното поле на Земята, телата им страдаха. Затова разработиха технология с импулсни електромагнитни полета – ПЕМФ, за да имитира естествените честоти на Земята и да поддържа астронавтите силни в космоса. Резултатите бяха силни. В продължение на десетилетия тази технология беше достъпна само в скъпи клиники за богатите и елитните спортисти. Беше тук, но оставаше недостъпно за обикновените семейства и заетите специалисти. Досега. През 2022 година екип от иноватори стартира глобална мисия да освободи тази технология и да я донесе до всеки, който иска да се чувства по-добре. Те партнираха с уважаван глобален лидер в уелнеса и го усъвършенстваха в модерни изследователски лаборатории с водещи учени в Швеция и Германия. Всичко ръководено от централата в Сингапур. 3 години строги европейски изследвания и тестове създадоха нещо специално. И ето доказателството. През 24-та OliLife има патент CN221555730U за тяхната прецизна ПЕМФ система за доставка. Провери сам в Google patenti.google патенти SN2215557-340U. Патентът защитава точната схема за модулация, кристален осцилатор, PWM сигнал и високочестотен трансформатор. И резонансен кръг, който създава мекото усещане, харесвано от потребителите. Това не е маркетингов трик. ПЕМФ технологията е изследвана в над 2000 публикации по света. Стотици в PubMed и мета-анализи потвърждават подкрепата за клетъчна комуникация. Естествена енергия и баланс. Технологията е одобрена от FDA за уелнес приложения от края на 70-те. С устройства, регистрирани в FDA като уелнес устройства. Това е истинска наука, истинска регулация, реални резултати. TheraP90 подпомага релаксацията и благосъстоянието чрез честотна технология. Едно устройство, което комбинира ПЕМФ и терахерцова технология за по-цялостна поддръжка. THZ TheraP90 Plus интегрира ПЕМФ, терахерц и подложки за стъпала. И комбинира грижа за подмладяване на кожата с масажни приставки Revitalux в едно цялостно уелнес решение. За потребителя това е повече от устройство. Една система за комфорт, възстановяване, релаксация и грижа за себе си. P90 Plus е мощен, защото не спира до една функция. REF и EMS технологии за подобряване на вида на кожата и по-свежо излъчване. Revitalux комбинира магнитна, EMS и светлинна технология за грижа за себе си. Каква е ползата за тях? Удобство, гъвкавост и пълна уелнес рутина, без нужда от много устройства. За уморени, превъзбудени или изтощени от екрани хора, Galaxy G1 е отговорът. Комбинира нискочестотен ПЕМФ с масаж чрез въздушни възглавници и вибрации и технология с топлинна компресия в сгъваемо устройство за очи. Проектиран за дома, работа или пътуване,
дава успокояващ начин за релаксация на очите. След това е Vitality Wand за целенасочено уелнес изживяване. Използва ултранискочестотна технология, топлина и регулирано налягане. Работи без ръце, регулируеме и е създаден за индивидуален комфорт и истинско удобство. Дава фокусиран начин за релаксация, подпомагане на кръвообращението и възстановяване. За пълен телесен комфорт, Shaken Massager обединява множество технологии. Ултразвук, вибрации, топлинна терапия, червена светлина, въздушна компресия и PMF поддръжка. Това означава по-пълноценно усещане за мускулен комфорт, релаксация и възстановяване. Хората разбират този продукт веднага, защото усещат ефекта му. Уелнесът е и средата около вас, не само това върху тялото. A9 Smart Anion Bama Air подпомага по-чист въздух у дома, чрез отрицателни йони и HEPA филтрация. Предлага режими на поддръжка, таймер и контроли през приложение. За семейства, професионалисти и домашни потребители, това означава дишане на по-свежо, чисто и подкрепящо пространство всеки ден. H+ Bar носи технологията в най-простата и форма за ежедневна употреба – вода. Преносима бутилка за водородна вода, създадена да произвежда вода с водород и МРЕД. Нискочестотна резонансна технология. И каква е ползата за тях? Ежедневно удобство, хидратация с намерение, продукт за всеки ден. Мисията на OliLife вече е с над $2 милиарда глобално уелнес влияние. Защото когато хората започнат да се отпускат повече, да спят по-дълбоко и да се събуждат с естествена енергия, новината се разпространява бързо. Това не е просто устройство. Това е мисия. Кауза да свържем човечеството с естествената електромагнитна среда, за която сме създадени. Честотите на Шуман и връзката с Земята са жизнено важни за телата ни от началото на живота ни. За семейства, които искат баланс у дома, или специалисти, търсещи безопасни инструменти между посещенията, OliLife пасва перфектно. Това е напълно съвместима уелнес технология, без сложни протоколи, без текущи разходи, без риск, нежни импулси, съобразени с естествените ритми на тялото и резонанса на Шуман на Земята. Докато слушате, вече можете да си представите колко добре ще се почувствате, когато покой и енергия се завърнат. Скоро ще усетите разликата. Скоро ще се усмихнете, щом жизнеността се върне. Скоро ще се чудите как сте живели без него, защото всяко семейство заслужава да се събужда с вълнение. Всяка практика заслужава инструменти, които помагат на хората да се чувстват по-добре. Дълго затворената врата вече е отворена. Технологията, от която телата ни се нуждаят, е тук. И е готова да ви помогне да се почувствате по-добре още днес.